Случвала ли ви се тази ситуация? Отивате да си вземете душ след много изморителен и тежък ден. Правите обичайните неща, които правите преди да си вземете душ. Това е едно от най-добрите неща някога. Просто да се отпуснеш по душа и да си слушаш песен, която само ти чуваш. Това е различен вайб. Сега си представете същата ситуация, но има някакъв случайен маняк, който просто са го сложили там и текстът му няма никакъв смисъл и не се връзва с останалата част на песента. Как ще се чувствате тогава? Да, това е песента Boyfriend на Big Time мъж за мен. Пример за терминът, който аз само обозначавам някой да ти Snoop Dogg песента. Просто, Snoop Dogg, да, Snoop Dogg е известен, вау, дай да го сложим в една песен с Big Time мъж, да, и да им опропастим песента. Вайба на къпането никога повече няма да е същия след това. И лошото е, че това даже не се сеща само в тази песен. Често се случва. Ето, например, песента Бавен на Джей с явката DLG и Димчо. Песента започва супер добре, певата супер добър. Но само една дума за теб и тя е Бавен, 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 толкова си бавен. И изведнъж чудо се, защо си бавен. Да, просто слушайте върса му. За около 5 секунди ще разберете какво имам предвид. Дек се защо си бавен, явно бавно се правим. Нещо си кръвта и се правим, ако си сица. Да, добре, стига толкова, достатъчно. Ушите ми. Просто не се вързва. Контрастът между предишните два върса, които сме чули, и върса, който чуваме сега, е твърде огромен, за да не се забелязва. И сигурно си мислите, добре, това е последния пример, който можеш да дадеш. Това не е нещо често срещано. Напротив, мога да дам още няколко примера, от които Wado в песента Seven на Jungkook, Jay-Z в Crazy in Love на Beyoncé, Jack Harlow в Payday на Jungkook, вау, сериозно за този път. Или всяка песен, в която участва Playboy Carti. Just saying. За сега сигурно сте разбрали, че Snoop Dogg-ването е глобален проблем, който може да развали къпането като нещо забавно и приятно и успокояващо, което хората правят в свободното си време. Но какво е решението? Да не се къпем повече и да игнорираме миризма. Не! Трябва да има и друг начин. Със сигурност трябва да има нещо, за което не сме се замислили до сега. Какво ако имаше някакъв начин да вземеш песента, която ти харесва, да махнеш Snoop Dogg на тия върс и да си остане песента без Snoop Dogg върса? Ами, за щастие има такова нещо и то се нарича алтернативни версии на песните. Ще си призная, не всяка песен има алтернативна версия. Ето, ако вземем за пример песента 3D на Jungkook, която Jack Harlow Snoop Dogg, песента започва страхотно. Има хубаво видео. Като цяло всичко е перфектно. И изведнъж се появява Jack Harlow, който не може да рапира offbeat. И за щастие, Jungkook има алтернативна версия на своята песен 3D. Аплодисменти, дами и господа. Аплодисменти. В тази алтернативна версия Jack Harlow просто по някаква причина не съществува. Което е най-хубавото нещо някога. Вече можете да се къпете спокойно и да спите спокойно. Не ми благодарете. Това ми е работата. Аз бях The Best Motive и до следващия път. Трябва да има и друг начин.